Здравейте, приятели! Днес ще ви представя топ 10 интересни факта за породата Golden Retriever. Това са едни от най-обичаните и интелигентни кучета в света. Готови ли сте? Да започваме! Факт 1.0. Golden Retrieverите са изключително дружелюбни. Тези кучета са известни със своята любвеобилност и доброжелателен характер. Те са приятелски настроени към хора, други кучета и дори котки. Факт 9. Те са отлични служебни кучета. Благодарение на интелигентността и обучаемостта си, голдените са широко използвани като кучета-водачи, терапевтични кучета и дори за спасителни мисии. Факт 8. Породата произхожда от Шотландия. Голден ретривърите са създадени през 19 век в Шотландия чрез кръстосване на различни ловни породи, за да бъдат перфектни помощници при лов на водоплаващи птици. Факт 7. Те обожават водата. Голден ретривърите са страхотни пловци. Те имат водоустойчива козина и ципести лапи, които им помагат да плуват бързо и с лекота. Факт 6. Те обичат да носят предмети в устата си. Името ретривър идва от английското retrieve, да донася. Голдените инстинктивно обичат да носят играчки, обувки или дори телевизионни дистанционни в устата си. Факт 5. Те се нуждаят от много движение. Тази порода е изключително енергична и се нуждае от поне 1-2 часа разходки и игри дневно, за да бъде щастлива и здрава. Факт 4. Те разбират много команди. Голден ретривърите са сред най-интелигентните породи и могат да научат над 200 думи и команди, което ги прави лесни за обучение. Факт 3. Те не са добри пазачи. Въпреки че могат да лаят при непознати, те са твърде дружелюбни, за да бъдат ефективни пазачи. Голдените обичат всички. Факт 2. Те създават силна емоционална връзка с хората. Тези кучета са известни със способността си да усещат емоциите на стопаните си и да ги утешават, когато са тъжни. Факт 1. Те са една от най-популярните породи в света. Голден ретривърите редовно попадат в топ 3 на най-предпочитаните кучета в света, благодарение на прекрасния си характер и универсалността си. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да го харесате и да го споделите с приятели. До нови срещи!